Здравейте отново с въпроси, които сте ни изпратили. Кристиан Василев пита дали е възможно Льюис Хамилтън като дългогодишен пилот в Мерцедес да изиграе ключова роля в взимането на решение за промяната на концепцията на болида и ако да, това случвало ли се преди? Значи със сигурност Хамилтън и неговата позиция в Мерцедес е такава, че той има думата при какъвто и да е тип промени и развитие на концепцията изобщо на автомобила на Мерцедес в формулата. Сега проблема, който възникна в последните две години, е свързан с това, че желанието, което той има за примерно по-управляем автомобил с известна свобода на задната част и всичко останало, чисто теоретично се осъществява. Данните, които показваха двата последни болида на Мерцедес в изследванията аеродинамичните, бяха изключително добри. Проблема дойде от това, че колата на пистата не може да реализира този потенциал, който практически чисто научно би трябвало да има. Изключително тесен работен прозорец, много трудна за настройване към конкретни, към различни условия. И каквито и желания да има Хамилтън, каквито и желания да имат и останалите инженери в отбора, които също виждат реално данните, те не се осъществяваха. Значи в Майами на брифинга на Тото Волф едната вечер, той просто каза тази кола е ужасна. Просто толкова негативно се изказа към този проект, че едва ли някой трябва да е учуден от това, че Майк Елиот беше така преместен на друга важна позиция в структурите на Мерцедес, защото концепцията е негова, идеите са негови, но нищо от това не работи. Сега, какво от имула на сетне ще представи Мерцедес, кога то ще заработи, защото то е необходимо малко време, за да може всичко да се напасне, да се изследва дали отново ще има някаква разлика между това, което излиза като анализ от аеродинамичния тунел от компютрите и това, което се случва на пистата. Как ще бъде примерно решен въпроса с износването на гумите, с загряването им, защото Мерцедес трудно ги загряват. Запазват ги примерно малко повече от Ферари, но това не ги топли особено много предвид голямата разлика до Red Bull. Всички тези неща ще станат ясни. Сега мнението на всеки пилот от ранга на Хамилтън е важно, но в модерната Формула 1 техниката се решава. Между другото, аз питах Албан до каква степен, примерно, пилот като него може да влияе на развитието на Уилямс. Той каза ми, в някаква степен, да, те се допитват до теб като усещане в колата, което е различно от данните и от анализите, които се правят на компютрите. Но усещането идва, когато ти настроиш добре колата. Нали? Това е много фин такъв елемент от работата на пилота в съвременната формула. Това, което не може да се промени, е примерно позицията на Хамилтън, от която той също не е доволен от това, че е твърде напред. Реално 5 см пред останалите в кокпита. Но заради бюджетното ограничение, пак Тото Волф обясни, ние можем да променим аеродинамиката, но не можем да сменим кокпита. Така че ли използването на думата концепция също е малко условно, защото когато променяш концепцията, трябва да промениш и кокпита. Нали? Сега ние променяме концепцията до някъде и не само кутиите за радиаторите, но цялата аеродинамична форма на автомобила се изменя. И въпросът дали сега примерно баланса на масите може да се промени така, както Льюис иска, при положение, че кокпита не може да се промени, т.е. пак ще стои по-напред. Може би това в някаква степен не е това, което на него му се иска. Или ако той би искал да се чуе неговата дума, той би поискал да се промени кокпита, но има бюджетно ограничение, което не позволява това да се случи и за 24-та година евентуално вече може да стане колата точно такава, каквато той желая. Но те ще се съобразят с това, може да сте сигурни. И сега това, което примерно Тото каза в Майами, още беше много любопитно, свързано с това, че всъщност всички промени от Имола нататък по-скоро ще дадат посоката за развитие на Мерцедес в следващите два сезона. Тоест, ако всички тези нови компоненти преработят добре, Мерцедес поне ще имат яснота
в аеродинамичен план как да, как да развиват още и да подобряват колата. И когато евентуално за 24-та година променят и кокпита и преместят Хамилтън така, както той иска, малко по-назад, за да чувства по-добре колата, може би картината съвсем ще се затвори. Но, да, приключвайки въпроса, или отговора на въпроса, влияе ли Льюис на развитието на колата? Категорично влияе, но не толкова сериозно и толкова значимо, колкото да речем това се случваше в епохата на Михаел Шумахер, която след многото тестове и съвсем други емпиричен път на развитие на техниката, модела се променяше състезание за състезание година след година. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.